представя гостите, които са във връзка на посещение в Бургас, във връзка с проекта, който започнахме през миналата година. Проектът започва последния начин. Verantwortlich sind oder die deutsche Seite vertreten, was unser Projekt betrifft. Das Projekt ist schon bekannt, das hat ja letztes Jahr angefangen und wird fortgesetzt. Господин Бернрайтер, областния управител, през миналата година през декември написа едно писмо до община Бургас. В резултат на това писмото беше покана, който желае да се включи в проекта. В резултат на това писмо поканата беше отправена най-вече към професионална гимназия по туризъм и механотехникума, в предвид дългогодишните връзки, които съществуват между тези две училища и област Дегендорф. В момента се намирате на една от поредните срещи, на която германските представители правят подбор на наши ученици, които в момента през тази учебна година са в 12-ти клас и им предлагат работа след завършване на средното образование на различни обекти в област Дегендорф. Професиите, по които съответно немската страна е представила своите нужди, са представени на родителите. В момента родителите имаха обща среща, на която обща среща бяха представени общите условия, най-вече заплащане, битово устройване на учениците и сега всички ще преминат през интервю. Интервюто се провежда на немски език, като самите работодатели ценят най-високо владеенето на немски език, за да могат учениците, отивайки в Дегендорф, да имат възможността за свободна комуникация и ги запознават също така с условията, при които те допълнително ще придобият професионална квалификация по упражняваната професия. Усова или уважаеми дами и господа, скъпи ученици, аз се радвам отново да бъда в Бургас. Естествено, много се радвам, че интересът е толкова голям и можем да продължим нашия проект. Wir haben ja im letzten Jahr gemeinsam, sage ich, Neuland beschritten, das in ganz Deutschland für großes Interesse und für großes Aussehen gesorgt hat. Миналата година започнахме с този проект, който беше първоначален проект в Германия, който предизвика много голям интерес в цялата Федерална република. Това беше за нас като откриване на нов остров. Es hat da kaum einen Fernsehsender gegeben, der nicht bei uns Почти нямаше телевизионно предаване, който да не беше проявил интерес към този проект. Und wir mussten beide lernen, wir bestanden ganz am Anfang. Wir mussten versuchen, mit ihnen ganz gut umzugehen und die Probleme zu lösen. Bei ihnen war es ja ähnlich. Und so haben wir das gemeinsam sehr, sehr gut gemeistert. И за двете страни, за българските и за немската страна, това беше едно съвсем ново начало, естествено съпровождано с трудности, с моменти, които трябваше да разрешим. И за двете страни направихме първите стъпки. Die Jugendlichen haben Sie nicht enttäuscht. Die Deutschen sind sehr, sehr zufrieden mit den Jugendlichen. Zwei sind da entsprechend da. Die können dann auch selber antworten. Се представиха много добре. Аз съм много щастлив да споделя, че немските работодатели и учители са много доволни от познанията и уменията на българските младежи. Естествено имаме двама представители от тях, които могат да споделят своите впечатления. Става въпрос за един проект, който се дава начинание на младите хора от 18 годишна възраст, може и по-големи, за работа и за обучение в чужбина. Учим, работим, което е в плюс за нас. След престоя в Германия може да се намериш и много по-добра работа и по-добро бъдеще да се осигури за напред. Страната е хубава, градът също ни харесва. С какво се сблъскахте, когато отидохте там? Какво беше различно от очакванията ви? Очакванията ни бяха, ще бъде в началото както трябва да бъде добре, но всяко начало си има и всеки своите трудности. Навсякъде е трудно, както и в България, така и в чужбина. Знаем, че няма лесна стъпка напред. Всичко е само ако не постигнеш, никой друг не може да ти помогне.
Ние като гилдия на главните готвачи и в частност мое лице като представител на гилдията и управител на управителния съвет на гилдията на главните готвачи заставаме изцяло зад гърба на госпожа Узова и на професионална гимназия Асен Златаров за доизграждането на цялостното развитие и цялостното развитие на този проект за бъдеще и за бъдеще за предстоящите проекти. Като гилдия на главните готвачи ние обещаваме и ще спомогнем за обучението и развитието на едни добри кадри, които ще представят нас в България и в частност професията готварство за разпространението на тази професия и на този продукт по цял свят. Jetzt ist es so, nachdem wir da ganz am Anfang stehen, ich habe das ja letztes Jahr gesagt, in Deutschland stehen wir vor großen demografischen Herausforderungen. Още миналия път бях споменал, че в Германия съществува така наречен демографски проблем. Липсват в определени структури, в определени професии млади хора, млади кадри. Als ich letztes Jahr, oder vorletztes Jahr, im Jahr 2010, das der Bevölkerung versucht habe zu erklären, dass es hier große Probleme gibt, bin ich eigentlich belächelt worden. И когато преди още 2 години и половина се опитах в Германия да споделя зависимостта за този проблем, получих много присмех и смях от моите сънародници. Das war dann so, jetzt weiß es jeder, also ich habe es so oft erklärt, in allen Fernsehsendern ist es gekommen, es ist in die Köpfe hineingekommen und darum ergeben sich jetzt natürlich Jahr für Jahr die Veränderungen. Но сега на хората им стана ясно, че този проблем трябва да се реши, защото и населението в Германия застарява и на хората им стана ясно, че трябва да има смисъл от един такъв проект, който вече е познат в Германия и специално в областта Дегендорф, че работим в тази насока. Es gibt ja auch in Europa, kann jedes Land Hürden einbauen für die Arbeitnehmerfreizügigkeit. В Европа също има много страни, които създават проблеми и пречки за взимането на много кадри. Ein erster Erfolg auch unseres gemeinsamen Projektes ist es, also die Hürde für Facharbeiter, die bleibt für Bulgarien und Rumänien weiterhin bis Ende 2013 bestehen, dann ist es ja vorbei. Все още съществува спънката за наемане на млади кадри на работници от двете страни, членки на Европейския съюз, България и Румъния, но 2013 година тази пречка ще бъде премахната. Durch unser Zutun ist es gelungen. Но благодарение на нашата намеса, немският парламент гласува закон още от януари 2012 година, който вече е влязъл в сила, за задочниците тази забрана да отпадне. Това означава, че младите хора могат да бъдат наети на работа в Германия. Не важи обаче за други работни кадри. Знам от интервютата, които сме правили преди това, че в голяма степен вашата кариера е минала навън, вашия професионален опит. С какво ще помогне на бъдещите майстори и професионалното им изграждане едно такова пребиваване извън граница? На какво ще ги научи? Значи, първо това ще ги научи на самодисциплина. Както е споменато и както споменават господата, там няма мама, няма тати. Те трябва да се научат сами да се оправят в една среда, която живота трябва да се преборят изцяло със средата, която им се предоставя. Това означава, те трябва да работят, трябва да се самоизграждат като личности и трябва да дадат всичко от себе си, за да се докажат на пазара в Германия. Знаете все пак, че ние сме българи и като наш продукт, българите сме работливи, качествен продукт и това дава голяма възможност за развитието на всички хора, които кандидатстват по този проект. Какво няма да забравите никога от това си обучение? Там оставаме приятели за винаги, ако може така да се каже. В професионален смисъл? В професионален смисъл работата, която държат немците на голямата работа и изискванията по-точно от нас, докато в България не е така. В България всичко е през посота каран, как така да се каже. Пак така от предни интервюта ще се върна на едно от тях, в което ми казахте, че ние тук сме само такива. Когато отидем навънка, някак се променяме, дисциплинираме се, показваме най-доброто, което знаем и можем. Значи тук говорим за ученици, които те първа предстоят да се изградят като личности. Все пак те не са изковани и изградени личности, докато хора над 25 години са малко по-различни като характери, като личности в дадена сфера. Но все пак българското си остава в нас. Вече една група ученици е изпратена
Ние направихме интервю с всички ученици, които вече работят там. Няма недоволни ученици. Естествено, те вече не са ученици, а курсисти. Естествено, се бяха появили някакви проблеми, най-вече от битово естество, но всичко това се разреши с бързата и навременна намеса с тяхната община. И сега виждам, че в професионална гимназия по туризъм интересът е изключително голям. След обед същото интервю ще се проведе в професионална гимназия при строителство, архитектура и геодезия. Утре следват още 2 професионални гимназии, механо-електротехника, електроника и електротехника и електроника. И предложените работни места към този момент са 20, но от разговорите, които водихме с областния управител на Дегендорф, разбираме, че той ще съдейства пред работодателите да се предостави възможност за разкриване на още работни места, така че голяма част от желаещите да бъдат удовлетворени. Ще им предстои на тези, които бъдат одобрени, включване в курс по немски език, за да могат допълнително да се запознаят с специфичната терминология по професията. Nicht so irgendwelche Fächer, das wird alles gelernt, ja? Aber kein Schwerpunkt. Ja, kein Schwerpunkt. Also deswegen Allgemeinbildung.